Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Людмил Иванов пита до каква степен в крайна сметка ефективността на Валтери Ботас в Мерцедес повлия на представянето на Хамилтън и това той да не спечели титлата. В крайна сметка имаше ли грешки, които Валтери допусна и изобщо по какъв начин неговото представяне повлия на развитието на шампионата през миналата година в формулата. Честно казано, мисля си, че може би в някои състезания Валтери можеше да бъде по-силен от това, което видяхме от него като представяне, но трудно е да кажеш, че той, нали, носи някаква конкретна съществена вина за това Люис и Мерцедес да не... Мерцедес в крайна сметка спечелиха титлата, но Люис да не спечели шампионата при пилотите. Нали, презумпцията е, ако тук и там беше отнел някакви точки от Макс. За мен това е не съвсем така точно анализиране на събитията. Да, Валтери беше демотивиран, особено от един момент нататък, но като цяло не мисля наистина, че неговото представяне много повлия. Окей, може някой да каже обратното, по-скоро, че при инцидента в Унгария имаше по-съществено значение в развоя за шампионата, но не знам, Валтери помагаше на Люис, особено в финалната фаза на шампионата с намирането на стройките на автомобила. С това, че той тръгваше в една посока, Люис в друга, т.е. те събираха много по-широка база данни, за да намерят верния път за състезанията. Чисто на пистата, мисля също, че имаше по-скоро позитивен ефект неговата работа. Не смятам наистина, че у него може да се търси някаква конкретна вина. По-скоро в началото на първенството Мерцедес не успяха добре да се настроят към новите правила, защото след това от Силвестон нататък във втората половина на шампионата миналата година колата заработи добре, но след промяната в началото на годината, нали, с стесняването на подовете, с промените, които бяха направени в петките, нещата не се получаваха за тях. Сега, до каква степен Ботас можеше също да помогне повече за това по-бързо набиране на нещата, не мисля, че имаше някакво особено значение. Защото в крайна сметка това, което те направиха като технически решения, макар и дребни наглед, нали, извивките по пода, тук там някакви други допълнителни елементи, които разказвахме тогава, не изглеждаха кой знае колко съществени, но всъщност оказаха много важно въздействие за това да работи пода както трябва, да има това прекъсване на струята под него, за което говорихме, още си помням, на Имола в началото на шампионата и така нататък. Така че интересно е наистина, но наистина не мисля, че Валтери можеше да направи много повече за това Люис да спечели титлата, пък и в крайна сметка всички помним колко на кантар в крайна сметка бяха нещата в финалното състезание, да не кажем, че кантара всъщност много точно отчиташе как трябва да завърши шампионата, но в един момент всичко се преобърна с краката нагоре. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.